Сега ние продължаваме и се отправяме към брега на язовир Студен кладенец, където тази година отбелязват рекорд. На бял свят се появиха цели 4 малки зубърчета. Ники Василковски ще ни подари един ден от прелестите на дивата природа на източните Родопи. Около язовир Студен кладенец дивата природа е построила истински рай. В горичките по склоновете на Бойник планина се крият благородни елени и шубраците по бреговете надничат лопатари. Рано призори, преди да напече жаркото слънце, животът кипи с особена сила. Около 2000 елени лопатари обикалят района на дивечовъдния участък, а рано сутрин най-лесно можем да ги намерим около плодните дръвчета, където търсят храна. През 60-те години на миналия век язовирът е погълнал селата в долината. Днес по бреговете са останали само стари каменни зидове. Овошките в бившите градини обаче продължават да дават плота, дивечът търси точно това. Къде са обаче най-атрактивните животни в това разнообразно и цветно царство? Въпреки големината си, зубрите са потайни същества. За да ги срещнем, трябва да имаме или невероятен късмет, или да се разходим с Христо Христов, един от хората, които се грижат за тях. Те просто наприемат като част от стадото и знаеме проблемите на всяко едно, характера на всяко едно. Кой е най-непослушен? Абе, най-не слушат, като са в тинейджерска възраст, женските. Надежда е по-проклета от другите и постоянно се заяжда, безпричинно. Не иска да се налага вече. Сред 19-те източноевропейски бизона цари строга иерархия. И всеки, който е наруши, среща гнева на главната женска. Мъжките като се бият, защото е страшно, мъжките могат да самоубият в двубой. Това е много страшен бой, тя само тогава се намесва. Близо десетилетие вече фондация по диви Родопи и Националното ловно-рибарско сдружение правят всичко възможно зубрите да намерят траен дом в източните Родопи. Периодично пристигат нови животни от други части на континента. Малки зубърчета се раждат и тук. Тази година имаше рекорден брой малки. Четири. Имали сме по едно и по две. Раждат през година при тях. Женските не е всяка година. Несигурно е бъдещето на малкото, дали ще успее да го отгледа, зависи от годината. Безразсъдното човешко присъствие също е проблем. Случва се групи туристи умишлено или несъзнателно да нарушават спокойствието на животните в района. Сърната, например, е уседнал вид, ако човек е под плаши, тя бяга, но после търси начин да се върне. След нея, ако дори друга група, пак е под плаши. Тя на практика не може да легне да преживя. Днеска през деня и това може да я поболе и да умре само заради човешко безпокойство, заради нищо друго. Туризмът на територията на дивечовъдния участък е възможен. Водачите най-добре знаят кога и къде могат да се наблюдават животните без риск от ненужно безпокойство. Затова ние целим да го правим предимно с моторни превозни средства, които те са свикнали с тях поради причината, че ние ги храним през зимния период и те свързват моторно превозно средство с храна. А сега има възможността да отидем до едно от най-девствените места в региона, а вероятно не само в региона, но и в цяла България, до тази част на язовир Студен кладенец. Се ходи само по вода, тя е абсолютно недостъпна по суша. Целта е да установим още една от пагубните последици на човешката дейност. От години в най-девствените и непристъпни по суша кътчета на язовира никнат нежелани постройки, а около тях бреговете потъват буклук. Пътят на този буклук е с вятъра до язовира, става затлачване, пълни се язовирната стена все повече и повече. Най-често животните се нараняват на копитата, където те, когато ходят, било капачки, консерви и т.н. остават заклещени в тяхните копита. Чувалите и пластмасови торби, найлони се закачат по тяхните рога и остават години наред. В случая става въпрос за бракониери, които далече от ръката на закона изграждат паянтови бараки. Истинският проблем те са, защото се стопанисват от хора, които идват с главна цел да нанасят вреди на дивеча и на рибата. С една дума бракониери, да. Те са по неправилен начин устроени тук на тази земя и на тази площ. Държавата или въобще някой, може ли тези хора да ги махне от тук? Много от тези постройки попадат в самата чашка на язовира,
Подавани са множество сигнали през годините до Държавен строителен надзор и язовирни каскади също. Дори до горското, когато сме имали нарушения от дадените лица. Проблема е ясен и обективен на всички. Просто хората тук се чувстват за недосегаеми. И за сега, въпреки предупрежденията, въпреки контрола, повечето от тези бракониери все още са тук.